От името на кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров, ви приветствам с добре дошли на откриването на пазар Васил Шаханов и разширението на улица Капитан Петко. По проект се предвиди да се създадат тези две сгради, северна и южна, абсолютно автономни, с административна сграда, с кафене. Пазара се състои от 115 търговски щанда. По предложение на госпожа Чахова, южната сграда ще се обособи с различна тематична насоченост на предлагане на стоки. Там има и изградено ВИК. Северната сграда основно ще бъде с дрехи, това, което се е продавало и преди това в пазара. Както виждате, има много разнообразно озеленяване, зелени стени по фасадите, изграден е паркинг, който липсваше до момента на пазара, разширена е улицата Капитан Петко, вече не е с по две ленти, с по една лента в посока, а с по две ленти в посока. Изградено е ново улично осветление, както на улицата, така и на паркинга. Подменено е водоснабдяването и канализацията. Изградено е и кръгово кръстовище на пресечката на Капитан Петко с улица Христо Ботев. Така че този проект е важен както за нас, така и за търговците. Те много очакваха да се случи. Ние имахме ангажименти към тях, поети да ги настаним най-късно през август. Ние изпълнихме нашия ангажимент. Те ни влизаха постоянно в положение, защото знаеха каква тежка обстановка е по време на изпълнение на тези дейности, война, икономическа криза. Така че аз благодаря на всички за разбирането и се радвам, че днес има толкова много хора и се надявам тази сграда да я напълним със съдържание и по желание на проектантите архитект Кирякови ще кандидатстваме с тази сграда за сграда на годината, защото съм сигурен, че в България няма такъв общински търговски център. Благодаря ви, да сте здрави, довиждане!